Добър вечер! Новата седмица ще започне с топло и предимно слънчево време около и след обяд над североизточните, а също и над планинските райони в Югозападна България ще се развие купеста облачност, но само на отделни места ще превали. Възможно е и да прегърми. Ще духа слаб вятър, а температурите ще са предимно между 25 и 30 градуса. Над планините утре също ще бъде предимно слънчево и топло. В следобедните часове ще се развие купеста облачност, но само на отделни места в Рио-Родопската област ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. Над Балканите ще бъде слънчево в следобедните часове, над северните и планинските райони с временни увеличения на облачността, но без съществени валежи. Повишението на температурите ще продължи. Над Пиренейския полуостров, западна и по-голямата част от Средна Европа, както и на Скандинавския полуостров, облачността ще бъде значителна и на много места ще има валежи. В Прибалтика, Беларус, Украина и западните райони от Европейска Русия ще бъде слънчево, предимно слънчево и топло ще бъде времето и над Италия. А сега отново у нас. Времето през седмицата ще остане топло и предимно слънчево в следобедните часове. Главно над планинските райони ще се развива купеста облачност, по-значителна във вторник и през нощта срещу сряда, както и към края на седмицата, когато ще превали краткотраен дъжд. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!